Република България, Бойко Борисов. Аплодисменти за лидера на СДС, Румен Христов. Добър ден, приятели! Добър ден, България! Аз съм Евгений Будинов и заедно с прекрасната Йоана Драгнева днес сме се събрали, за да представим хората, които ще защитават каузите на страната ни в Европейския парламент. Днес най-голямата политическа партия в България представя кандидатите си за евродепутати. Предстои да видим хората, които ще отстояват интересите на гражданите и ще станат част от Европейската народна партия в Европейския парламент. Силните фигури от листата на ГЕРБ са едни от най-добре приятите български политици на европейско ниво. Към тях днес се присъединяват две знакови фигури от СДС, партията, която донесе демокрацията у нас. Затова за нас е чест да споделим с вас поздрава, който отправи към двете организации председателят на Европейската народна партия Жозеф Дол. Уважаеми господин министър-председател, скъпи Бойко, уважаеми господин Христов, председател на СДС, скъпи приятели от ГЕРБ и СДС, по повод предстоящата кампания на европейските избори 2019 и представянето на кандидатите на ГЕРБ и СДС тази неделя, искам да ви отправя послания с моите поздравления и думи на окуражаване. Най-напред поздравления за ГЕРБ и СДС за това, че отговориха положително на моя призив за обединение на политическите сили от ЕНП, за да заредим нашия проект за Европа с още повече сила и резултатност. Вие дадохте пример с вашето обединение, че това е силата на ЕНП. Показахте на всички, че независимо от историята и някои различия през последните години, да надмогнеш егото и да се обединиш в името на по-добро европейско бъдеще е възможно. Днес повече от всякога ние можем да покажем, че обединени сме по-силни. Искам и да ви окуража за интензивната кампания, която ни очаква. Убеден съм във вашата решителност да защитавате убедено идеите и политиките на ЕНП. За силна Европа, която действа и която защитава. За Европа, която просперира и е справедлива за всички. За устойчива Европа, за сигурна Европа, за Европа, която защитава ценностите и интересите ни в света. Защото нашето политическо семейство действа с отговорност, без да се подава на популистските пътища на тези, които нямат какво друго да предложат,
освен разрушението на политическа Европа, гарант за мир, стабилност и развитие, за които целият свят ни завижда. Противно на популистите, ЕНП винаги е работила, за да отговори на исканията на европейските граждани, базирайки се на ценностите, които споделяме. Последните години ние отново имахме икономически растеж, създадохме 13 милиона работни места и намалихме с 95% незаконната миграция. Дами и господа, през първата половина на 2018 година България беше председател на Съвета на Европейския съюз. И тук искам още веднъж да поздравя министър-председателя Бойко Борисов и неговия екип от министри за чудесната работа, свършена в този период. България има важен глас в ЕНП. Министър-председателят Борисов и министрите участват активно и с последователност на срещите на върха на Европейския съюз и нашите министерски срещи. Българската делегация в групата на ЕНП в Европейския парламент е много активна в различните парламентарни комисии. Европейският комисар Мария Габриел, отговаряща за цифровата икономика и общество, върши чудесна работа в този толкова важен за бъдещето на Европейския съюз сектор. Убеден съм, че на предстоящите европейски избори вашите усилия ще бъдат възнаградени. Вярвам, че обединението между ГЕРБ и СДС ще е ключов елемент за успеха на ЕНП в България на тези избори. На всички кандидати желая късмет и успешна работа за успех на изборите, а на всички вас, мои приятели от ГЕРБ и СДС, желая успешна кампания. Жозеф Дол, председател на ЕНП. За да подкрепи силната листа на ГЕРБ и кандидатите на СДС в нея, както и да поздрави всички на днешното събитие, специално видео записа генералният секретар на Европейската народна партия Антонио Лопес. Нека да го видим. Dear Бойко Борисов, dear Zvetanov, my good friends, all of you in ГЕРБ, you know how sorry I am not to be today with you in this fantastic event. How much I love always to be in your lovely country, Bulgaria. We are facing now very difficult moments in the European Union. And I think it's a very good idea, very good initiative, that GERB is uniting forces with UDF, the largest political family in Bulgaria with the oldest in Bulgaria. We need, and the European People's Party needs, unity around the European project. And GERB is accomplishing this in Bulgaria. Thank you for that. The accomplishments of Boyko Borisov as Prime Minister in the Council and in our summits in the EPP are very well known by everybody. Also, my good friends in the European Parliament, Andrei Kovacev, Eva Maidel, who are defending Bulgaria very hard in our EPP group these 5 years and also in the European Parliament. And of course, Maria Gabriel, fantastic European Commissioner that she's doing such a good job that is appreciated by everybody in Brussels. All this team, all of you in GERB, in the party, you have to give the fight in these European elections and in the next elections in Bulgaria. We need you. The campaign, led by Manfred Weber, our candidate to become President of the Commission, marked Bulgaria as a key country for our campaign. Every vote in Bulgaria, every support from you, GERB members, it's essential for us in the EPP, in Brussels, and for all our member parties around Europe. Keep on going, keep on fighting. I know that you are fighting very hard against populists in Bulgaria, against those socialists that they have turned themselves into nationalist, populist, anti-Europeans. This is the time, more than ever, that GERB has to fight this way through for all of us. Dear Boyko Borisov, Zvetan, and all of you, thank you very much for all the efforts you are doing. Keep that unity, keep this work together, all of you, and let's go and celebrate that we will have the largest majority again, the EPP, in the electoral night on the 26th of May, mainly thanks to the efforts and the campaign that all of you good friends from GERB are going to do. Thank you very much.
Европа означава правила. Европа означава сигурност. Европа е и финансова стабилност. Това знаят по-добре от всички ключовите фигури от кабинета Борисов 3. Затова за мен е привилегия да поканя на сцената министъра на финансите Владислав Горанов. Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Христов, уважаеми приятели, уважаеми колеги от ГЕРБ и приятели от СДС. Измеренията на всеки едни избори са препотвърждаване на доверието в качеството на управлението, което една или друга политическа сила може да представи. Искам и се да говоря за европейска тематика, но неминуемо съм длъжен да го пречупя през националната. Защото нашите политически опоненти няма да допуснат цивилизован дебат за европейски ценности, а ще ни връщат във всеки един момент към бита в България, който именно благодарение на европейските интеграции и усилията, които сме полагали през последните години, се подобрява значително. Няма да отделя дълго време на това да напомня, че от последните европейски избори до сега минималната работна заплата е нараснала с 65%. За същия период средната работна заплата е нараснала с близо 50%, а брутният вътрешен продукт с 40%. Това са постижения, които са плод от една страна на огромните усилия, които полага българското управление и в случая ГЕРБ, така също и на партньорството заедно с европейските икономики, в които ние в годините ставаме все по-зависими и по-зависими. Няма да крия, че основният ни външно-икономически партньор е Европейския съюз и държавите от него. 85% от износа са свързани с Европейския съюз. Няма да крия и това, че страховете за бъдещето на малките държави са свързани с глобализацията и огромното противопоставяне между великите сили. Видяхте как тръгнаха икономиките надолу в момента, в който Съединените щати и Китай започнаха едно противопоставяне на базата на желание за по-голям протекционизъм. Затова естественият път на българската икономика и на дебата в България трябва да бъде колко повече и колко по-бързо може да се интегрираме в европейската инфраструктура във всеки един от нейните елементи. Благодаря на министър-председателя Борисов за помощта през изминалите 2 години, в които с неговата намеса успяхме да убедим партньорите ни от еврозоната да започнат разговори с нас за присъединяването на българския лев към ЕРМ. Интеграцията към европейската финансова система и присъединяването към втората по значимост валута в света неминуемо ще увеличи конкурентоспособността, ще намали рисковете пред българската икономика и това ще се усети от всеки един български гражданин и от всеки един стопански субект. Виждаме в годините колко нараства ролята на общите европейски решения. Плана за мобилност е един пример. Затова благодаря на колегите от СДС, че се присъединиха към нашия отбор и заедно се надявам да бъдем по-силни в отстояването на общоевропейските ценности и позиции. За съжаление, политическата система така е устроена, че със сигурност ще има и други партии от България, показани в Европейския парламент. Но аз се надявам, че ГЕРБ в кампанията, заедно с приятелите ни от СДС, ще успее, освен опитите и желанието да се открои и да се откачи от кафявата хватка, в която се опитват да ни притиснат нашите опоненти в България, и да покажем тезите за европейското развитие на България. Пожелавам успех и благодаря, господин Борисов. Сега предстои да поканя на сцената един човек, който знае как се привличат европейски пари. Той знае и как се отпушват спрени фондове. Госпожи и господа, аплодисменти за вицепремиера Томислав Дончев. Господин премиер, уважаеми колеги, скъпи приятели. Сигурно от столетия политическите алхимици търсят секретната формула на народната любов. Минавайки през технологии като популизма, всякакъв тип на политическа шарлатания, игра с страховете, ние обаче не сме
политически алхимици. Ние разчитаме на други, може би по-скучни технологии, които включват експертиза, работа. Непрекъснато опитваме да бъдем добри. Разбира се, и добрия понякога омръзва, затова ако днес сме добри, утре трябва да сме още по-добри. А другия ден да бъдем още по-добри. И да работим заедно. Като казах заедно, чули сте последната седмица да коментират отвън, че при нас има разделение. Това се казва травматична проекция. Т.е. да приписваш на другия собствените си проблеми. Много е удобно да се говори за разделение. По този начин, тук виж някой не забеляза ли проблемите, които има в други политически сили, които не искам да ги коментирам. За разделение може да се говори, когато хората се чудят кого да следват. За разделение може да се говори, когато хората се чудят в какво вярват. Ние имаме ли такъв проблем? Нямаме. При нас такъв проблем не съществува. Да, ние сме различни. Едни са млади, други са още по-млади. Едни са умни, други са още по-умни. Тук има инженери, лекари, финансисти. Ние сме различни. И това е ценността и силата ни. Защото ако бяхме ние същи, нямаше да има нужда от всички нас. Тогава би бил достатъчен само един. Едно е сигурно, към края на днешната среща, ако не друг, господин Цветанов ще викне силно победа. Победата, разбира се, е важна. Тя е важна. Тя е почти най-важната. Почти най-важната. Само че целта на победата не е да смачкаш другия. Целта на победата не е да го унищожиш. Това не е победа. Това е погром. Ние нужда от такава победа нямаме. Ние имаме нужда от победа, която е триумф на нашите ценности и идеи. И затова ние нямаме нужда от тарани, клинове, остриета, разбивачи и така нататък. Ние имаме нужда от експерти, от лидери и от организатори. Нямаме нужда от тарани. Казвам го, защото дочух голяма част от опоненти да обясняват, че основна цел на кампанията било да ни унищожат и да ни смачкат. Това не е победа. И още нещо. Като казах, че победата е важна. Тя е почти най-важната. Само че в стремежа към победата не бива да губиш себе си. Да забравяш това, което си обещал. Да подменяш идеите, с които си тръгнал. Да забравяш целите, които си прегърнал. Защото може да се случи накрая дори да победиш. Да се окаже, че е победил някой друг. Защото вече не си ти. И един призив за всички, които са извън тази зала. Моля, не забравяйте, че след 26-ти следва 27-ми. Благодаря. Време е да поканим и една дама, която е в българския парламент още от първия мандат на ГЕРБ. Тя е член на изпълнителната комисия на партията, председател на здравната комисия в парламента, а отскоро и председател на парламентарната група на ГЕРБ. Аплодисменти за доктор Даниела Дариткова. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, скъпи приятели, Политическа партия ГЕРБ е показала и доказала, че управлявайки в криза и тежки времена, успя да изправи България и да я превърне в уважавана европейска държава. Заслуга за това имаме всички ние, които сме приели каузата ГЕРБ. Заслуга за това имат и досегашните наши евродепутати. Всички те са уважавани, познати лица. Техните инициативи имат огромно значение не само за България, но и за Европа. Аз искам да отправя своята благодарност към тях за последователното отстояване на националните интереси. Вярвам, че това поведение ще бъде следвано и от нашия нов европейски отбор, защото това е принципно поведение на Политическа партия ГЕРБ. Европа е в сложни времена, тя може да попадне в вакуум, в който да намерят място евроскептици и популисти.
Това не бива да се допуска повече от всякога. Ние се нуждаем от единна, обединена и сигурна Европа. Важно е наистина да имаме силен отбор. В този отбор е важна и подкрепата на СДС, но е много важно и да имаме силен капитан. Такъв е нашият лидер, премиерът Бойко Борисов, защото той усеща здравите инстинкти на народа и връща баланса, вслушва се в разума. Така успяваме във времето наистина да устоим на всички кризи. Аз искам тук да декларирам пълната и безпрекословна подкрепа на парламентарният отбор на ГЕРБ, за европейският отбор на ГЕРБ, защото само така може да спечелим сигурна победа. Тази победа е нужна не само на нас като политическа партия. Тази победа ще бъде важна за България, тя ще бъде важна за Европа. Една азбучна истина в съвременната политика. Европа дава, но не подарява. Точно така. Голямото европейско семейство, от което България е част, оценява доброто управление и развиването на административния капацитет. Едва тогава идват средствата, които преобразяват българските градове. Една от емблемите на този модел е Бургас. И нямаше как да бъде иначе, защото един човек работи неуморно, за да промени региона. В момента Димитър Николов е на събитие в Поморие, което е важно за партията в региона. Вчера на него бе и господин Цветанов, който влезе в ролята на оператор и записа специално послание от кмета на Бургас в присъствието на цялата областна структура на ГЕРБ. Скъпи приятели, намираме се на двудневен семинар в област Бургас, актуална политическа обстановка и проблеми пред предстоящите европейски избори. С голямо желание искахме да присъстваме на утрешното представяне на нашата евролиста, но за съжаление семинарът се оказа изключително важен. И нашата структура е мобилизирана, мотивирана, с дух приподигнат, консолидирана. Желаем от името на Бургаска област да пожелаем активно представяне с много успехи на следващия евровод. Нека нашата листа НЕП победи на евровода, а водещия кандидат на Европейска народна партия бъде бъдещия председател на Европейския съюз. Успех, приятели! За мен е изключително удоволствие да поканя на сцената една от силните и успешни жени в българската политика. За последните 10 години с активната й работа столицата се промени в сферата на екологията, транспорта, инфраструктурата, образованието и културата. Аплодисменти за кмета на София и заместник-председател на ГЕРБ Йорданка Фандъкова. Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Христов, уважаеми приятели, колеги от ГЕРБ и от СДС, предстоят ни важни избори, избори за бъдещето на Европа, но и за бъдещето на нашите региони и на нашите градове. Резултатите от принадлежността ни към Европейския съюз ясно се виждат от хората тук, в нашите градове. Благодарение на европейската солидарност за последните 10 години успяхме да осигурим близо 2 милиарда евро, които инвестирахме в развитието на София. Нито едно евро безвъзмездно финансиране не идва даром обаче, а се защитава и доказва с доверие и резултати, въпреки че нашите опоненти обичат да разказват, че просто всичко се дължи единствено и само на подаръци. Благодарение на тези усилия през последните 10 години София се промени и става истинска европейска столица. За 10 години имаме нови 30 км метро, а само след година те ще бъдат 52. Над 400 нови градски автобуса и 2,5 пъти намалени вредни емисии от обществения транспорт. Близо 90% нови тролеи и първите от десетилетие 38 нови трамвая. За 10 години имаме над 90 нови сгради на детски градини, над 190 санирани училища и детски градини. И първата в България интегрирана система за преработка на битови, биологични и зелени отпадъци. За тези 10 години София влезе в престижни класации. Европейска столица с най-голям 10-годишен ръст на брутния вътрешен продукт.
София е сред най-атрактивните локации за международни инвестиции и бизнес. Свои офиси в София отвориха ключови международни компании. Свои центрове вече имат и Financial Times, и Световна банка. Тези факти са обективна оценка за развитието на София и работата, която сме свършили. Заедно с правителството на България, ръководено от господин Бойко Борисов, както и, разбира се, благодарение на целия екип на ГЕРБ в София, на народните представители, на министрите, благодаря ви, колеги, и разбира се, и специални благодарности искам да отправя към нашия невероятен екип от евродепутати и нашия невероятен еврокомисар. Благодарение на усилията и помощта на Мария Габриел, София се превърна в дигитална столица на региона. Благодарение на усилията на Андрей Ковачев, София не само беше европейска столица на спорта, но се превърна трайно в такава. Благодарение на Ева Мейдел и нейния младежки план, ние вече мислим за образование 2030. Благодаря и на всички останали, които помогнаха на София да стигнем до тук. В същото време трябва да си дадем ясна сметка, че в предстоящата кампания за европейски депутати европейският дневен ред ще бъде изместен от наши вътрешни теми. Зная, че понякога сме много ядосани, че политическите ни опоненти манипулират, използват откровени лъжи, с които да омаловажат всичко направено от нас. Но гневът винаги е лош съветник. Трябва да знаем, че ние дължим не на тях, а на хората отговори на всички въпроси. Както на това, което лично ги вълнува, така и на това, което са чули или в което са повярвали. Нека използваме времето на кампанията за активна комуникация, за да даваме отговори на хората. Няма кой да го направи вместо нас. Да не се ядосваме на хората, а да им дължим отговори, да им даваме отговори, защото всичко, което сме направили, дължим на тяхното доверие и тяхната подкрепа. За всеки, който следи процесите в държавата, е ясно едно. Предизборната кампания вече започна. Политическите ни опоненти я стартираха, опитвайки се да уязвят ГЕРБ. Въпреки това, принципното поведение на силните фигури в партията показа, че можем да преодолеем трудностите, да излезем по-силни от всякога и да постигнем поредна изборна победа. Днес партията е в по-добра форма от всякога и ще бъде още по-силен фундамент както за правителството на Бойко Борисов, така и за местната власт и евродепутатите от ГЕРБ. Всичко това е благодарение на мотора, сърцето и душата на структурите на ГЕРБ в цялата страна. Нека посрещнем подобаващо заместник-председателя на ГЕРБ и председател на предизборния щаб на партията Цветан Цветанов. Уважаеми господин министър-председател и лидер на политическа партия ГЕРБ, уважаема госпожо председател на българския парламент, уважаеми вице-премиери, министри, народни представители, общински съветници, кметове на населени места, кметове на общини и всички тези структури на политическа партия ГЕРБ, които днес ни наблюдават от цялата страна, за да видят какъв ще бъде националният отбор на политическа партия ГЕРБ за предстоящите евроизбори. Това, което ние направихме на 20 януари тази година, да направим национална работна среща, да обявим нашата хронограма за събитията и графика, по който ще се движим преди явяването ни на 26 май тази година. Разбира се, когато партията е силна, когато партията е сплотена, когато има своят организационен политически живот, разбира се, че нашите опоненти ще извадят всичко, за да могат да разбият това, което днес е ГЕРБ, и това, което днес даваме като възможност с българския министър-председател да се чува силният глас на България в европейските форуми. Това, което направихме и това, което казваме, ние обявихме на 20 януари, че на 31 март ще обявим евролистата на политическа партия ГЕРБ.
Благодарим на Жозеф Дол за писмото, което изпрати, за да можем действително да създадем условията и възможността да обединим усилията си, защото това са европейски избори. Това са европейски избори, които ще е ясно как ще се управлява Европейския съюз в предстоящите 5 години. 26-ти е важната ключова дата. Но на 27-ми, когато се събудим, ние трябва да знаем дали не сме направили грешка като избиратели и дали сме гласували за тези, които гарантират стабилността в Европейския съюз. Точно за това на 26-ти нека всеки един демократично мислещ български гражданин за силна и обединена Европа да оценим това, което беше направено от всички правителства, народни събрания и политици в България в годините на прехода, за да постигнем основната ни цел – влизането ни в Европейския съюз и влизането ни в НАТО. Това е един път, който няма алтернатива. Много са тези, които днес излагат други аргументи. Но смятам, че ГЕРБ, като най-голямата политическа сила, членка на Европейската народна партия, загърби егото си и даде възможност с най-старата политическа формация, която е член на Европейската народна партия, да проведем един разумен, прагматичен диалог с Съюза на демократичните сили. Аз съм убеден, че с това, което направиха колегите от СДС и техните предложения за двете места, които ще бъдат в нашата листа, дава възможност за интегритет, а това, което е и посланието на Жозеф Дол, на Антонио Лопес и, разбира се, на Манфред Вебер. Днес повече от всякога се нуждаем от това обединение. И това, което ние направихме, е да можем действително да си спазим този график и по традиция всички ние знаем, че младежката структура на ГЕРБ, която е авангарда на политическа партия ГЕРБ, винаги има инициатива, за да се регистрираме първи в Централната избирателна комисия. Благодаря на Георг, благодаря на Ивчо, който е шефа на младежката организация в София, на тези ентусиазирани млади хора, които днес от 9 часа застанаха пред Централната избирателна комисия и 17 младежи дадоха началото за бъдещата регистрация и политическа партия ГЕРБ ще се регистрира първа на предстоящите европейски избори. Нека нашите политически опоненти да кажат, че ГЕРБ е машината на изборите. ГЕРБ е машина, защото има тези млади хора, има своите структури на жени ГЕРБ, има своите структури на старейшини ГЕРБ, има своите структури на предприемачи ГЕРБ и това е духа и ентусиазма, който трябва да ни крепи и да ни прави по-силни. И тук мога да кажа, че във вчерашния ден, когато бях в Поморие, символично приехме новите 17 члена в политическа партия ГЕРБ. Защото ние знаем, че това, което е най-важно днес за държавата, да имаме единни позиции и каузи, които да защитаваме националните интереси. Защото 17 евродепутати, независимо кой от кое политическо семейство ще бъде, ние трябва на първо място да извеждаме България и да защитаваме националните си интереси. Дебата, който започнаха нашите политически опоненти, е противопоставяне, агресия и битовизми. Това, което мога да кажа категорично е, че листата на политическа партия ГЕРБ, заедно с колегите от СДС, ръководството на двете политически формации, ние искаме да имаме дебат за Европа и за бъдещето на Европа, а не дебат, който да ни разделя и да не ни обединява за каузи еврозоната, както беше казано от Влади Горанов, Шенген и, разбира се, сигурност и отбрана на Европейския съюз. Това са каузи, които могат да бъдат облечени с меморандум на всички политически сили, които мислят за България и които мислят за единна и силна Европа. За голямо съжаление в тази кампания не са важни качествата и познаването на европейските институции, а нашите политически опоненти ще играят с тези, които могат да бъдат най-агресивни, най-злобни, но ГЕРБ не е такава партия. ГЕРБ е партия, която предлага решения, и ние го доказахме с българското европредседателство, с лидерството на Бойко Борисов и силният глас беше чут, защото знаем какво се случи с Западните Балкани, знаем какви бяха секторните политики, които се обсъждаха и всичко това е благодарение на усилията на целият български народ за това, което успяхме да направим с влизането ни в Европейския съюз от 1 януари 2007 година. Уважаеми приятели,
Много е важно да знаем какво свършиха и нашите евродепутати, защото за нас е от ключово значение приемствеността. За нас е от ключово значение капацитета, който е изграден, доверието, което го има и това, което можем да направим заедно с нашите европейски партньори. Точно за това искам да благодаря на всички евродепутати, които представляваха ГЕРБ и България в Европейския парламент. Защото те успяха да организират през този мандат от 2014 до 2019 141 посетителски групи. Това даде възможност на 3366 посетители да посетят Европейския парламент, да се запознаят с структурата и функцията на Европейския парламент и на европейските институции, за да може те да станат посланниците за силна и обединена Европа. Това е, което винаги сме се стремяли и това стана благодарение на информационните центрове, които те изградиха в цялата страна, 29 на брой, за да може действително европейските политики, проблемите, които вълнуват българските граждани, а те са част от силна и обединена Европа, да ги поставят тези информационни офиси и те да бъдат решавани. Точно това е целта, която си поставяме и в предстоящите избори. И тук искам да благодаря на всички тези колеги, които участваха активно във всички номинационни събрания. Защото партия ГЕРБ е може би единствената, която не подходи административно, не подходи еднолично, а направихме така нашите структури в цялата страна, във всички 265 общини да направят своите номинационни събрания по съответните критерии и събрания със съответното гласуване. Това е всъщност целият протокол на всички заседания, които са проведени и това е класацията на всички тези, които получиха най-много гласове и подкрепа от цялата страна. Уважаеми приятели, винаги съм казвал, че силата на една партия, когато поддържа постоянната връзка с кръвоносната система и с всеки един по места. Аз ви благодаря за вашата активност, за всички тези срещи, които са правени както от народните представители, така също от министрите. И това, което успяхме да направим с така наречената платформа Граждански диалог Европа в нашия дом. Благодаря на образованието, на министъра, на заместник-министрите, благодаря на Милена Дамянова и като председател на комисията по образование, благодаря на регионално министерство, на Аврамова, министър Аврамова, на Ники Нанков, на заместник-министрите и на всички тези колеги, които участваха активно в този граждански диалог. Защото връзката с гражданите е съществена за успеха. Благодаря и на Социално министерство за готовността и възможността да се представят добрите политики, които правим заедно с всички тези, които поставяха и своите проблеми. За голямо съжаление, опозицията, която прие като кауза защитата на хората с увреждания, те отсъстваха от последния закон, който беше за социалните услуги. Някой напомни ли им на БСП къде са и защо отсъстват от този дебат? Някой припомни ли на БСП, че точно правителството и ангажимента на министър-председателя беше да се осигурят 150 милиона лева допълнително? Някой припомни ли за увеличените средства за социална политика? Никой, защото никой не иска да има чуваемост по добрите неща. Добрите политики, добрата новина не е новина. Новината е винаги тази, която може да вкарва омраза, противопоставяне, а ние сме тези, които предлагаме решения. Затова, скъпи приятели, за мен е голяма чест и удоволствие да започна с представянето на листата на ГЕРБ, заедно с двамата представители, които ще бъдат и от Съюза на демократичните сили. Първи ще започнем отзад напред, така че не очаквайте първи да бъде водача. Първи ще бъде 17-я Илия Лазаров от Съюза на демократичните сили. Илия Лазаров е главен секретар на Съюза на демократичните сили. Илия Лазаров е човекът, който беше в най-близкото административно обкръжение на президента Петър Стоянов 97-2001, защото той беше началник на кабинета. Илия Лазаров е човека, който действително направи нещо много силно като жест, когато беше обявена неговата номинация от Съюза на демократичните сили. Той самият пожела да бъде 17-ти и каза: за мен е мисия
и символ СДС да бъде заедно, за да можем да помогнем на Европейската народна партия, защото това са европейските избори. Благодаря, Илия. Номер 16. Жечо Станков. Заместник министър на икономиката, на енергетиката, извинявайте, на енергетиката. Човекът, който през всичките тези години работи много сериозно, много компетентно и с неговата експертиза допринася за в момента реализирането на норвежката програма за 30 милиона лева, които са свързани с енергийната ефективност. Искам да благодаря за неговата активност по проекта, който е свързан с газифициране на домакинства, а вече имаме над 6000 домакинства, които вече са газифицирани точно по тази програма. Искам да благодаря за добрия тандем, който има с Теменужка Петков. Искам да благодаря на него за неговата активна работа и роля, която изигра и в Общинския съвет на Бургас. А най-впечатляващо беше, когато беше заместник министър на енергетиката в предишният кабинет, кабинета 2 Борисов. Тогава всъщност той получи номинации за депутат не само от бургаската структура, но получи и от хасковската структура за решаването на конкретен проблем, който те бяха поставили пред него и пред българското правителство. Искам да поканя номер 15. Това е Йоана Йончева Филева. Йоана е едно ново лице за националната политика, но с много силно присъствие в местната власт в община Казанлък. За нея много съществено е, че тя е завършила в Съединените щати, живяла е 10 години в чужбина и заедно с нейният съпруг решават да се върнат в България, а не да стоят в чужбина. Това, което е впечатляващо, господин премиер, защото вие винаги казвате, че трябва да правим реална политика за демографската криза, тя има 3 момчета и е изключително щастлива с това. Винаги сме си говорили с нея, когато съм бил в Казалък, как така се получава аз с 3 момичета, тя с 3 момчета, но в края на краищата все пак сме изпълнили ангажимента да имаме увеличаване и прираст на населението. Искам да ви благодаря за това, защото тя е от Плевен, съпругът ти от Симитли, но тя избра Казанлък заради хубавата среда за живеене, за възможностите да правят бизнес с съпруга й и в момента бизнес е свързан с екология, с съответното сепариране. Уважаеми колеги, номер 14 е Камен Костов. Това е заместник областният управител на Сливен, един млад, енергичен човек, свързан с социалната политика, но това, което е изключително важно за него е, че той иска да изгради регионалният иновационен хъб, за да може действително да има повече политики. И тук искам специално да му благодаря за неговия ангажимент в Сливен и в Сливенска област, за това, което прави, за да може действително социалните политики и социалните услуги да стигат до хората, благодарение от неговата активност и неговата компетентност. Между другото, като тайна, мога да кажа, че той е за еко, био, пчеларството и той е много по-разпознаваем и сред пчеларите в цялата страна, но съм убеден, че и такива хора са необходими, които имат малко по-многообразно виждане за всичко, което биха могли да направят. Номер 13 е Николай Диков. Това е един млад човек. Както беше казано, ние сме млади, но има и по-млади. Така че то от графата и от критериите за по-млади. Искам да благодаря на господин Диков за това, че в младежката структура на ГЕРБ от самото начало той беше много активен, заедно с тогавашният младеж Живко Тодоров, който сегашен кмет на град Стара Загора. Искам да благодаря на него за това, че действително той полага максимални усилия като председател на групата на ГЕРБ в Общинския съвет, да има постоянната връзка с кмета Живко Тодоров, с всички общински съветници и действително да правим това, което се променя всеки един град, където се управлява от ГЕРБ, а Стара Загора е един добър пример и един добър еталон. Искам да му благодаря и за всички негови младежки инициативи. Между другото, той е автомобилен състезател, но е човека, който спазва закона за движение по пътищата и никога не го нарушава. Тези, които могат, те никога не нарушават. Разбира се, че номер 12, това е Младен Шишков. Един млад народен представител, който за първи път е в 44-тият парламент, но с богат опит
както в общинската администрация, защото беше председател на общинския съвет. Той в общи линии направи това, което преди това направи господин Гуджеров. Господин Гуджеров беше народен представител, след това беше заместник министър, след това участва в изборите 2015 година за кмет и господин Гуджеров стана кмет на община Раковски. Господин Младен Шишков е човекът, който в интерес на истината има невероятна експертиза в сферата на строителството като инженер-конструктор и аз съм убеден, че с неговите познания той е една добавена стойност към експертизата, която имаме в днешния български парламент. Но най-важното е, че той е истинският радетел за равенство в вероисповеданията, защото той е представител на най-голямата католическа общност в България, в община Раковски, защото знаем, че имаме и село Ореш в община Свищов. Но община Раковски в момента е в очакване за посрещането на папата и аз съм убеден, че колегите направиха всичко възможно, когато се знаеше, че ще има вече посещение и е потвърдено на папа Франциск. Тогава направиха първите си SMS-и към премиера Борисов и казаха, папата ще идва, 2 милиона и половина за инфраструктурата са необходими, все пак да имаме друго лице. И разбира се, премиера, както винаги, се обръща към финансовия министър, който каквото и да кажем, можем да го признаем, че е добрият финансист, който винаги намира възможности. Номер 11 е Иво Раучовски. Един прекрасен доктор, два пъти член на Българския лекарски съюз и тук искам да кажа, че има специализирана очна клиника, с което има възможност да помага на хиляди хора в Врачанска област, но също така е добре разпознаваем в Монтанска и в Видинска. Това, което е изключително важно за него, той в момента е и общински съветник в Враца. Тук искам специално да благодаря на Владо Ручев, който знаем, че в самото начало от участието на политическа партия ГЕРБ в европейски избори, той беше винаги кандидат за евродепутат. Беше предложен от Враца, от Врачанска област, на база експертизата, която имаше Владо Ручев като главен инженер на АЕЦ Козлодуй. И разбира се, имаше силната подкрепа и от Смолянската област, откъдето той е роден. Но това, което колегите от Враца пожелаха и искаха страшно много на позиция в листата за евродепутати да има представител от Враца, за да може все пак да направим и съответното признание за това, което има Владо Ручев и това, което е направил през всичките тези години. Номер 10. Марин Захариев. Както в Смолянската структура винаги казват, едно младо момче, което винаги е усмихнато, но едно изключително работливо момче, което успя да подкрепи администрацията в Смолян, да даде необходимият капацитет и да може Смолян да участва във всички оперативни програми и възможности за възползване от европейската солидарност. Благодарение на неговата компетентност, на неговите знания, нямаме проект, който да е загубен в Смолян, в който той е кандидатствал и между другото в момента и преподава точно подобни политики, които са свързани с писане и правене на проекти. Искам да благодаря на доктор Дариткова, която днес лично е дошла да го подкрепи и него и да изрази подкрепата на цялата смоленска структура за неговия успех. Той в момента е заместник кмет на община Смолян. Номер 10. Ивелина Василева. Ивелина Василева е човекът, който в началото на политическия път на политическа партия ГЕРБ, когато спечелихме изборите в Бургас, Митко Николов се нуждаеше от компетентни млади хора. Разбира се, той заложи като заместник кмет по европейските проекти да бъде Ивелина Василева. Ивелина Василева показа своята работоспособност, своя капацитет и Бургас, всички вие знаете как се промени благодарение на екипната работа между всички, които работят в община Бургас. Благодаря ти, Иве, за това, че прие и предизвикателството през 2009 година да бъдеш част от Министерски съвет като заместник министър на екологията. Разбира се, след това да бъде министър на екологията и най-важното е, че когато минаха изборите за 44-ти парламент,
тя оглави една от най-важните комисии, комисията по екология в българския парламент. Благодаря ти, Иве. И вчера, когато бях в Бургас, дори сега съм убеден, че колегите от Бургас ни гледат. Искам да им кажа, че всички са с вас и вие сте едни от най-добрите. Убеден съм, че ще дадете всичко от себе си, за да може ГЕРБ да има 8-9 депутата. Благодаря ви. Номер 8. Емил Радев, евродепутат в сегашният Европейски парламент. Човекът, който винаги работи като юрист преди всичко в правната комисия, работи в комисията за права и свободи в Европейския парламент. Един от най-активните поддръжници за реформите, които се правят и в България, съгласно препоръките на Европейската комисия. Емо Радев е от Варна, но той получи голямата любов при откриването на своя информационен център и в Силистра, и в Силистренска област. Искам да ви благодаря на колегите от Силистренска област за тази всеотдайност. И между другото, това е единствената област, която имаше само един номиниран за евродепутат, и това беше Емил Радев. Това, ако не е любов, здраве му кажи. Номер 7. Лиляна Павлова. Сегашен депутат в 44-тия парламент. Лили Павлова с огромен опит в сферата на финансите, защото е работила като директор на дирекция в Министерство на финансите до 2009 година. 2009 година Лили Павлова става заместник министър в кабинета на президента Росен Плевнелиев, след което Лили Павлова след изборната победа 2011 година стана министър на регионалното развитие. В вторият кабинет Борисов тя беше министър на регионалното развитие, а 44-тият парламент и при съставянето на правителството България имаше своето предизвикателство, и това беше какво правим с първото си председателство на Европейския съюз. Лили Павлова беше министърът по европредседателството, който направи тази програма и това, което успя да координира между всичките министерства, за да може и днес да се говори за успешното българско председателство и за това, което направи кабинета Борисов и парламентарното измерение, което имаше и българския парламент. Номер 6. Александър Йорданов. Това е, може би, единственият народен представител в Великото народно събрание. Тук трябва да е и Георги Марков. Ако е тук, значи са двама. Но Александър Йорданов е човекът, който никога никой не знае какво ще каже. Но това е човекът, който пък заяви много ясно позицията си и подкрепата си за премиера Борисов, като каза, че това е единственият министър-председател на България, който в рамките на 8 години управление не е допуснал социалисти да ни управляват. Което означава, че имаме точно тази енергия, която може допълнително да работи като една спойка, за да можем да покажем, че сме най-добрите и демокрацията е нещо велико. Номер 5. Асим Адемов. Един прекрасен млад човек, който е бил учител, след това директор в едно от училищата в община Гърмен. И виждам тук в залата Манчо Джуркин от Рибново, който е дошъл да го подкрепя. Тук трябва да е и Верхат Ислямов от община Гърмен, който е тук също да го подкрепя. Разбира се и колеги от Благоевградската структура. Но това е човекът, който, когато беше избран за евродепутат, след избора на Мария Габриел за еврокомисар, много бързо се вписа, но най-важното е, че не забрави връзката с България, а дори разви връзката си в България с райони като Кърджали, Търговище, Разград, Шумен. И искам да му кажа, че благодаря ти, Асим, за това, което правиш, и твоето сърце винаги е с всички наши приятели в цялата страна. Асим Адемов е човек, който винаги говори за етническата толерантност. Един човек, който никога не иска да поставя противопоставянето на религиозен принцип, и човекът, който като учител по български език и литература допринася много, за да има необходимата комуникация и с представителите на сферата на образованието в Гърменска и Благоевградска община.
Номер 4. Ева Майдел. Един от младите хубави лица на ГЕРБ, но с огромен потенциал. И това, което направи като студент, завършвайки Американски университет в Италия, да може да специализира и в Харвард, да се върне в България, да бъде в началото като част от екипите на евродепутатите като асистент, след това номинирана за евродепутат. И нека да си признаем, че това, което успя да направи само за последните няколко месеца, вие знаете, че вече е факт. Гласуваният доклад, по който тя работеше за отпадането на таксите по преводите, това означава спестени милиони за българските граждани, които живеят по всяка една точка на света. Това е силата на ГЕРБ и това са възможностите, които можем да представим на нашите политически опоненти и искаме да се върнем в полето на Европейския съюз и на европейския дебат. Номер 3. Андрей Новаков. Човекът, който може би за всички вас е по-разпознаваем с трибагреника, който носеше по време на протестите, които бяха пред европейските институции, свързани с пакта мобилност. Това е човека, който през всичките тези години, 2015, 2016, 2017, 2018 година, е бил в работната група за бюджета годишния на Европейския съюз. И това, което е изключително важно, вземането на една отговорна позиция в Европейския парламент в момента, това е, че той е член на Комисията по бюджет, която има основна роля за бюджета, който е за новият финансов програмен период. Това е човека, който се бори за повече пари и средства за България. Надявам се, че всички останали евродепутати от другите политически семейства ще работят в тази посока. Номер 2. Андрей Ковачев. Андрей Ковачев, човекът, който има най-голям европарламентарен опит, защото евродепутат от самото начало. Искам да благодаря на Андрей Ковачев, който е бил винаги защитник за това да имаме повече познания за това, което причини комунизма. Винаги да защитава жертвите от комунизма. Винаги да бъде на всяка една инициатива, която е свързана точно с почитането и уважението и респект към всички тези, които защитаваха свободата си, демокрацията, въпреки тоталитарния режим, който ги мачкаше постоянно. Искам да му благодаря за неговата активна роля и в дебатите, които се водеха между Северна Македония и Европейския съюз. Той е член на комисията, която действително имаше тези преговори, които се водеха през цялото това време. Искам да му благодаря за това, защото той получава една сериозна подкрепа в идеалния център на София, защото той е от семейство, което има действително демократични цели и винаги отстояват тези принципи. Благодаря ти, Андрей, за това. И нека само да кажа, че Андрей беше един изключително силен ръководител на нашата мисия в Европейския парламент на групата ГЕРБ в Европейската народна партия. Нито веднъж не сме се отклонили от принципите си. Винаги, когато сме имали някакво по-различно мнение, което трябва да успяваме да защитаваме националните интереси, комуникацията между него и председателя на Европейската народна партия в парламента Манфред Вебер, винаги сме били открити и винаги сме получавали пълната подкрепа. Номер 1. Мария Габриел. Мария Габриел. Момичето, което от Хаджидимово, момичето, което повишаваше своята образователна квалификация в Бордо, Франция, стигна до асистент професор, но предпочете да работи за България и да се върне в България. Мария Габриел е човекът, който за тези мандати като евродепутат и сега като еврокомисар два пъти беше евродепутат на годината за развитие и за равенство между половете. Това е Мария Габриел. Мария Габриел е изключително добре оценявана от всичките ни европейски партньори и лидерите в Европейската народна партия. Мария Габриел е заместник-председател на Жени ГЕРБ. Мария Габриел
разбира се, най-високо престижния пост, който взема като представител на българската страна. Това е еврокомисар и съвсем разумно е, когато си партия, която изповядваш демократични ценности и си част от най-голямото политическо семейство, да заложиш на знанията, на опита, защото смятам, че това може да бъде добавена стойност за страната ни. Винаги е защитавала интересите на страната, винаги се е ръководила от позицията, която има българското правителство и винаги е правила така, че да бъде постоянно и в страната. А това, което прави в дигиталния свят, това, което прави като ресор, мога да кажа, че по нейния доклад за новия бюджет се предвижда 9,2 милиарда евро, за да може да имаме киберсигурност, да можем да имаме дигитализация и да можем да подобряваме административните услуги на европейските граждани. Това е Мария Габриел, водачът на политическа партия ГЕРБ. Уважаеми приятели, сами разбирате, че когато бъдат обявени всичките кандидати за евродепутати, няма как да не дадем възможност на водача на листата да каже няколко думи пред вас и също така на представителя на Съюза на демократичните сили Александър Руданов. Смятам, че е хубаво да бъдат чути, за да е ясно и за нашите политически опоненти кой е водача и как сме създали възможност да се обединим за целите и идеите на силен и обединен Европейски съюз. Мария, заповядай. Уважаеми господин премиер, уважаеми господин Христов, уважаема госпожо председател на Народно събрание, уважаеми министри, народни представители, общински съветници, кметове, скъпи колеги и скъпи приятели. Позволете ми първо да се обърна към министър-председателя на Република България и председател на политическа партия в ГЕРБ, господин Бойко Борисов. Благодаря ви, господин премиер, за доверието. Доверието да бъда водач на силната листа на ГЕРБ и кандидатите на СДС за предстоящите избори за Европейски парламент. Доверие към мен, но и доверие към всеки един от кандидатите. Доверие към натрупания ни опит, но и отговорност да приложим този опит в полза на хората и България. Доверие, но и отговорност. Защото днес повече от всякога действията, идеите на всеки един от нас трябва да бъдат олицетворение на ценностите и политиките, които ЕНП защитава. Господин Христов, позволете ми да ви благодаря. Да благодаря за това, че решихме Европейската народна партия да говори с по-силен глас в България. Благодаря и на членовете и симпатизантите на СДС. Днес заедно показваме, че за думата обединение не се крият корисни мисли, а воля за защита на нашите ценности, за нашето общо европейско развитие. Днес повече от всякога Европа има нужда от това, защото Европа се намира в труден момент. Защото днес предизвикателството за нас е да покажем, че България е и може да бъде обединител за каузи в Европа. Защото днес Европа е на кръстопът. Ще се поддадем ли на популизма, който само обвинява, а не предлага алтернатива? Ще се поддадем ли на фалшивите новини, които искат да променят генетичния код на обществото ни? Или има друго? Заедно, с разум, с мъдрост, с амбиция да се противопоставим на дестабилизиращите процеси и с идеи и конкретни решения. Отстояваме интересите на България заедно с общоевропейските такива. Позволете ми да обърна внимание на три неща. Най-напред, мнозина се питат, европейска ли ще бъде тази кампания или не. Каква ще бъде тя, зависи от всеки един от нас. Всеки един може да допринесе за нейния европейски облик. Но да запазим европейския облик на кампанията ще означава да продължаваме да утвърждаваме нашата последователност от годините ни на членство в Европейския съюз и това, че националния и общоевропейския интерес могат да са взаимно допълващи се.
Това показахме с председателството на Съвета на Европейския съюз. Знаете, че то беше високо оценено. Показахме, че с диалог, с амбиция, с разум и с смели действия можем да изграждаме образа на България като лидер по важни теми в европейския дневен ред. Така както го прави и премиера Борисов наравно с останалите европейски лидери. Би ми се искало в тази кампания да говорим за това, как да направим Европа по-близка до хората. Днес, за част от тях, Европа е някъде далеч в Брюксел, извън тях. Но Европа е тук и сега. Често чуваме, без Европейския съюз не бихме могли да построим този мост. Без Европейския съюз не бихме могли да имаме програма като Еразъм. Това е Европейския съюз. Идеи, диалог и конкретни решения. Днес повече от всякога имаме нужда да направим усещането за Европа по-силно. Във всеки дом, във всяка класна стая, във всяко предприятие. И това ме води към вторият аспект, който искам да откроя. Какви въпроси ще задаваме по време на тази кампания? Каква Европа искаме? Силна, сигурна, суверенна? Каква България в Европа ще гарантира? Защитата на границите ни, работните места, иновациите, цифровизацията, подход центъра, на който се намират хората. Това нямаше как да го предвидим. Днес сме далеч от предизвикателствата, за които говорихме за европейските избори през 2014 година. Виждаме последиците от Брекзит, последиците от миграционната криза, крайните настроения в Европа. Всичко това, днес повече от всякога, трябва да ни води към мисълта, че имаме нужда от диалог и доверие. Тези въпроси са важните. Въпросите, които ще ни позволят ясно да защитим интересите на България в общоевропейските политики. И така стигам до третият важен аспект. Какво ще ни води? Конфронтацията и разединението или диалогът, мирът и ценностите? Искрено вярвам, че европейската идея е жива. Искрено вярвам, че всеки един може да допринесе тя да бъде изпълнена със съдържание. Да, дошло е време да настроим часовниците за нов тласък на Европа. Европа, която отговаря на обществени, икономически и геостратегически предизвикателства. Европа, която дава перспектива за младите хора. Европа, която се грижи за малките и средни предприятия, за селските райони. Европа, която отговаря на предизвикателствата на технологичната модерност. Но тази Европа с разединение и конфронтация не бихме могли да постигнем. Никога в историята разединението и конфронтацията не са водили до нещо добро. Затова днес повече от всякога вярвам, че можем да отговорим на тези предизвикателства с диалог и много сили, за да възстановим още нещо. Нека бъдем честни. Европа се намира в период, в който има дефицит на доверие. От диалога и конкретните решения зависи това да си върнем Европа на доверието. И в този контекст бих искала да отправя едно предложение към другите водачи на листи и кандидати за Европейски парламент. Нека заедно, по време на тази кампания, определим брой теми, по които всички ще защитаваме интересите на България в следващия Европейски парламент. Дали това ще бъде Шенген, двойния стандарт при храните, Западните Балкани, Дунавската стратегия, цифровите умения и образование, киберсигурността. Листа е отворен и нека всички заедно го допълним. За да не позволяваме на други да вземат решенията вместо нас. За да изпратим силен сигнал и национално, и на европейско ниво. България е зеницата на очите ни в Европа. И тя трябва да бъде пазена всеки момент. Нека го направим и по време на следващата кампания. Благодаря и на добър час на всички. Благодаря на Мария. Александър Йорданов, представителят на Съюза на демократичните сили, председател на българския парламент,
36-то Народно събрание, председател на групата на Съюза на демократичните сили в българския парламент, 36-то Народно събрание. Заповядайте, господин Йорданов. Уважаеми господин министър-председател на Република България и председател на партията на гражданите за европейско развитие на България, уважаеми господин Христов, председател на Съюза на демократичните сили, уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаема госпожо Габриел, еврокомисар по цифрова икономика и общество, уважаема госпожо Фандъкова, кмет на град София, уважаеми господа министри и народни представители, уважаеми господин Цветанов, скъпи приятели, днес е един хубав ден за българската демокрация. Днес ние си подаваме ръка в името на едно още по-добро настояще и бъдеще за Европа и България. Господин Борисов, господин Христов, истинската политика е изкуство на привличането, на разширяването и на обогатяването на една кауза. Тя ражда солидарност в името на националните интереси. Вие, лидерите на партия ГЕРБ и на Съюза на демократичните сили, първи осъзнахте тази истина. С съюзяването ни за предстоящите европейски избори, ние, политическа партия ГЕРБ и Съюза на демократичните сили, показахме европейска политическа зрелост. Показахме национална отговорност. Защото ние сме тези, които трябва да се противопоставим на лошите сценарии за България и за Европа. Към това ни призова и председателят на Европейската народна партия. Уважаеми господин премиер, господин Христов, желая да помогна на общата ни кауза и да изпитам отново радостта от победата над Българската социалистическа партия. Господин Христов, обръщам се към вас и към всички, които може би знаят за моето участие в началото на демокрацията. Искам да припомня, някога и ние, Съюза на демократичните сили, побеждавахме Българската социалистическа партия. Може и да беше с малко, но побеждавахме. Важно е обаче, че демокрацията победи, но тя трябва да се защитава всеки ден и на всички избори. Защото днес, не само у нас, но и в Европа, съществуват антидемократични тенденции. Политическа партия ГЕРБ продължи сините победи и укроти за дълго време амбициите на българските социалисти отново да яхнат България. Ще ви обърна внимание на една символика. Символиката е важна в политиката. И предполагам, всички сте я забелязали, видяли сте я. Случайно ли е според вас, че много често Корнелия Нинова се кипри на кон? Ще кажете, няма лошо, нека да се кипри. Но наш дълг е да направим така, че да не допуснем
нейната партия да яхне България. Защото всеки път, когато това се е случвало, родината ни се е превръщала в земя на страданието, в слуга на чужди господари. Само ние можем и трябва да победим Българската социалистическа партия на тези предстоящи евроизбори. Това е наш дълг и отговорност пред България. Никоя друга партия, никоя друга коалиция не може да стори това. Затова ни е събрала нас съдбата. Скъпи приятели, политиката не е бална зала, за да се усмихваме само, да си правим комплименти. В нея може и да се греши. Няма безгрешни политици. Аз съм грешал в политиката, но и много пъти съм бил прав. Господин Цветанов спомена, критикувал съм премиера Борисов. Някой възприема това като кой знае какво сложно нещо. Ами аз с него съм играл тенис, той ме е побеждавал, колкото пъти ме е срещнал, ме е побеждавал. Как да не го изкритикувам накрая за нещо? Факт. Сега фактите са такива. Но аз искам пред всички вас да му благодаря за това, че той издигна висока бариера пред амбициите на Българската социалистическа партия да се върне отново на власт и продължава да отстоява нашите позиции в семейството на демократичните европейски държави. Партиите... Защо казвам това? Защото партиите и политиката съществуват заради хората, а не обратното. Целта е голяма. През следващите 5 години да живеем в една по-единна, по-благоденстваща и по-сигурна Европа. Убеден съм, че това могат да постигнат само партиите от семейството на Европейската народна партия. Помнете ми думата, ще бъда прав. Желая България да бъде приета в Шенген, да влезем в еврозоната, да съхраним кохезионната политика и след ключовата 2020 година. Желая да градим, а не да рушим европейското единство. Искам да помогнем на нашите приятели от Република Северна Македония да станат членове на Европейския съюз. И още нещо, което никога не трябва да забравяме. Да работим така, че да направим още по-добър и сигурен живота на българските граждани. Нашият европейски народ заслужава да има европейски доходи и европейско самочувствие. Ние трябва да продължим постигнатото по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз и категорично да отстояваме европейските и евроатлантическите ценности. Ние трябва да бъдем държава за пример в нашия регион. Скъпи приятели, заедно сме, единни сме, можем да победим и ще победим за доброто на България, за доброто на Европа. Победа! Уважаеми колеги и приятели, няма как при това писмо, което беше изпратено от Жозеф Дол и отговора, който получихме от Жозеф Дол на база решението, което беше взето между ГЕРБ и Съюза на демократичните сили, да не поканим двамата лидери, които с мъдрост успяха да градят мостове и не се подадоха на емоции, а правиха всичко заедно,
за да можем да имаме убедителна победа на предстоящите европейски избори. Нека да поканим тук на сцената двамата лидери, Румен Христов и Бойко Борисов, министър-председател на България и лидер на политическа партия ГЕРБ. Ето сега е момента. Победа! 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 Говоря след Саш Йорданов най-лесно. Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Цветанов, уважаеми приятели от ГЕРБ, скъпи сересари, ние сме пред битката за Европа. Битка за това дали Европа ще продължи по същия начин, по който се е развивала, дали ще запазим Европа такава, каквато ни беше завещана от Шуман и Конрад Аденауер, или разделена от крайни националисти, евроскептици, крайни леви и крайно десни. Днес ние се събираме, за да участваме на тези избори, да бъдем заедно. Аз не виждам нищо по-логично от това. Най-старата партия, член на Европейската народна партия СДС и най-голямата партия, член на ЕНП, управляваща последните години, 10 години България, да бъдем заедно. Аз смятам, че заедно ние ще успеем да постигнем резултат, който ще надхвърли очакванията на много наши злонамерени така коментатори. За мен успех на тези избори ще бъдат 8 евродепутата и смятам, че това е реално. За мен успех ще бъде, че тези 8 евродепутата ще бъдат със сигурност в партия на Европейска народна партия, членове на Европейска народна партия. За мен успех ще бъде, ако господин Манфред Вебер, един диалогичен, динамичен, приятел на България, искрен баварец, стане председател на Европейската комисия. Това е изключително важно, защото България е получавала сериозна помощ през годините именно от Европейската народна партия. На целия този прекрасен екип, на целия този прекрасен колектив от кандидати, желая успех, а на всички вас дано да имаме щастието и търпението да се поздравим с тази победа на 26 май с 8 евродепутата. Успех! И сега думата на Бойко Борисов, лидер на политическа партия ГЕРБ, министър-председател на България, не допуснал 8 години БСП да бъдат на власт. Благодаря ви! Уважаеми колега Христов, гледам надписите и виж как добре се получава. Съюз на демократичните граждани за европейско развитие на България в Европейската народна партия. Колко естествено си звучи, нали, Лав? Съюз, граждани, Европа, Европейската народна партия. Тъй, изборите за Европейски парламент винаги са минавали под мотото, че Брюксел е далече от България и избираме и скъпо платени чиновници и не са много важни. Само, че за пакета мобилност месеци наред работа, чартъри, камиони, шофьори, деятели, транспортни работници, депутати, протести, митинги. До самия Брюксел и Страсбург. И накрая двама, излъчени от България евродепутати, не отиват на гласуването. Трима, но с два гласа тази сага не приключи в полза на България. Понеже Андрей Новаков спава, пътува с камион, в кабини. Българи отрязаха главата на транспортните работници и сега с такива усилия
работим в тази посока. Такива неща и ангажименти поемаме, за да може да мобилизираме и от други държави евродепутати, за да го отложим по възможност във времето. Е важно ли е тогава? Колко е транспортния бранш? Колко хора работят в него? Важно ли е? Два гласа. И после резултата къв е, 5 години е бил там, сега слага друг водач на листа. Това е наказанието. Аз за нашите опоненти в ляво не искам да говоря, защото те не са ми интересни. Нагледал съм се, наслушал съм на всякакви кампании. То не бяха боксьори, борци, клипове, кризи буклука, Владо. Помниш ли какво ни правих? Ходеха да чистят с вълка в нощно време. Помниш ли? Помеят за тези, които казват, че са вдясни. И се борят да имат един или двама евродепутата. И цялата им кампания ще бъде против нашия съюз. Съюза на демократичните сили. На ГЕРБ и СДС. Те не се бият с БСП. Те една дума не казват там. Напротив. Те ще имат за задача не да изпратят много депутати или да управляват. Тяхната задача е да рушат нашия съюз. За да върнат БСП. И ДПС на власт, разбира се. И аз не знам тяхните симпатизанти, като съберат им за този въпрос. Добре, като свалиме ГЕРБ и СДС, какво ще правим? Там не знам дали си задават този въпрос. Какво ще приложат в кампанията, нас не ни интересуват. То е ясно какво ще бъде. Лошо е, когато ни хванат в грешка. На конференцията ви говорих, сега пак ще ви кажа. За хората от БСП апартаментите и ниските цени са никакъв проблем. Те са свикнали да живеят в резиденции, държавни жилища от 9 септември до ден днешен. И никой не им ги взе. Докато те дойдоха на 9 септември 1944 година, прибраха всичко на хората. И ниви, и моти, и добитък. Затова те не могат да почувстват какво се е случило и как се случва. Лошо ни удариха. И от това зависи дали сме си сложили добра обица на ухото. Голяма обица на ухото. Аз нямам съмнение, че тази листа е по-добра от всяка една. Нямам съмнение, че гледайки я, непредубеденият човек вижда успели, млади, интелигентни, знаещи, можещи и красиви хора. Между другото, на Томислав речта ме впечатли, защото не съм го слушал да говори партийно. Влиза 1, 2, 3, 4, викам Горанов и продължаваме 5, 6, 7. Горе-долу това е цикъла сутрин. Това млади, още по-млади. Ние с Сашо Йорданов сме младите, а другите са още по-младите. Нататък. Така че ви забранявам да се вкарвате в говоренето на омраза. Много са лесни. Те са видими. Хората го знаят. Ние с всичките си наши грешки продължаваме да сме първа политическа сила. Ние трябва да говорим на всеки един човек, на хората, че дори когато грешиме, понасяме си наказанията, понасяме си и си взимаме забележка и повече не го допускаме. Защото който не работи, не греши. Човек, Господ го е казал, който няма да хвърли камък. Затова внимателно с
чувство за вина, с чувство за гордост от свършената работа. По всяка една тема. Те нямат, аз като им гледам водачите или хората в листите, с изключение на Станишев, който е работил в парламента, от тези, които знам, те по никоя друга тема нямат компетентност. Кой ще излезе с нашите евродепутати да се мери там? И комисари. Сира, че те няма да ви търсят да говорите по темите, а ще питат и ще ви връщат по теми, които нямат нищо общо с Европа. Аз съм оптимист за Европа, защото познавам добре националните движения или националистическите, познавам им лидерите, по-скоро те са популисти. Приказват много, но като дойде време за еврофондове и за плащания, всички искат, нали, да са си в Европа. Никой няма да избяга от Европа. А тези, които си тръгнаха в Лондон, мисля, че това, което наблюдаваме всички, не би могло и да го коментираме на глас. Така че те първа там ще береме горчивите плодове, защото много отдавна казах, че ще има тежък Брекзит с много тежки поражения и върху Европа, и върху Великобритания. И за съжаление това ще се отнася и за финансирането в Европейски съюз. Тъй като свършат ли парите, започват кавгите. И като започнах с поговорките, тъй като аз никога на Мария не съм и казал Габриел, винаги казвам Мария Неделчев и Ева Пълнова, понеже има атака и в тази посока, което от друга страна за българите е нормално, като се омъжи една жена да знае фамилията или с тиренца слагат нещо такова. Но само да им напомня и тази хубава българска поговорка, че откъдето е жената, оттам е родата. Така че в случая повече съм притеснен за австрийците и французите, отколкото за нас. Така че не искам да сте кучки или там какво беше модерно да си в предизборната кампания. С това се хвалят нашите опоненти, докъде я докараха. Искам да сме си ние, добронамерени, градящи. Хората все пак виждат. Чакат да почнем разширението за Младост на Южната дъга. Чакат Хемус, чакат толкова много неща. Ананиев да довърши методиката, за да подпомогнем и медицинските сестри. Министър Горанов беше определен като много добър финансист от колегите. Много добър човек, така че ще дойдеш с справката при мене, като си готов. И така нататък. Удариха ни лошо. Заслужено си понесехме шамара. Искам от тук да излезем силни, обединени, с ясното съзнание, че сме длъжни, както казаха колегите от СДС, да не допуснем тези ретроградни сили. И ще видите, че съм бил прав. Успех на всички, с ум, с разум, толерантност и аз няма да завършвам колко евродепутати трябва да имаме, а истински бих помолил българите да гласуват за нас. Не ми се иска да казвам, че сме идеални, но по-добри все още няма. Тая вода само я носят те там зад пердето и връщат същата чаша. Наглеждах я. Уважаеми приятели, с това приключваме с представянето на евролистата за предстоящите избори. Предстоящата седмица съм убеден, че когато има решение на Централната избирателна комисия, за да се започне съответното регистриране на политическите формации за участие, ще бъдем първи, както видяхте от младежите. Благодарим още веднъж. На седми ще представим националният слоган с агитационните материали и всичко, което сме направили във връзка с предстоящата кампания и менежирането на нея. На 14-ти ще направим събитие, в което евродепутатите
от листата на Политическа партия ГЕРБ заедно с Съюза на демократичните сили ще представим платформата за предстоящите избори за Европейски парламент, за да може действително самите кандидати за евродепутати да представят секторните политики и това, което те ще защитават като национални интереси. На 20-ти ще направим всичко възможно, за да може от този граждански диалог Европа в нашия дом да се направи един отчет, да може действително да отчетем какви са резултатите, какви са посланията, които са дадени от дискусиите, които са проведени, и смятам, че с това вече сме в началото на реалното стартиране на предизборната кампания, която започва от 26 април тази година. Всеки един от вас участва активно, всички графици вече са подготвени и съм убеден, че с това, което ще направим като разпределение на нашите кандидати за евродепутати, ще можем да покрием цялата страна с срещи, разговори и представяне на европейските ценности, на европейските приоритети, в които България трябва да защитава. Благодаря ви на всички, да си пожелаем успех и накрая нека все пак да изпратим отбора на България, защото независимо, че те са част от Европейската народна партия, те са истинският отбор. Победа! Победа! Победа!